Maxcom ЕООД е дружество, част от холдинга Maxi Europe, с основна дейност производство и търговия на велосипеди. Основна търговска марка на българския пазар е Sprint, но се произвеждат и голям брой велосипеди по поръчка и със собствена марка на клиента. В производството и управлението на дружеството са внедрени най-съвременните практики: система за управление на качеството ISO 9001-2008, високотехнологично оборудване за проектиране и производство, автоматизирани системи за боядисване на капли и рамки, интегрирана ERP система и лаборатория за тестване на крайния продукт. Производствено-административната база на Maxcom ЕООД е разположена на 27 000 квадратни метра застроена площ, позиционирана на стратегическа локация с бърз и лесен достъп до международни транспортни коридори. Тази инфраструктура позволява бързина, качество, гъвкавост и обем, които правят Maxcom ЕООД надежден европейски партньор.